този ден нашата компания ни е подготвила една прекрасна изненада. Тук имаме CLS, имаме GLA, имаме C-класа, каквато аз ще карам и която ми предстои да се взема. Просто моята компания дава възможност това да стане факт в живота ни. А днес са ни подготвили тест драйв. Просто се подготвяме да усетиме колата в ръцете си, да усетиме онези чувства, които изпитват всички хора по света, карайки нов, чисто нов Мерцедес. Така че всеки, който би искал да има тия чувства, всеки, който би искал да притежава такъв чисто нов автомобил, заповядайте при нас. Ние знаем как да го постигнете. Всичко най-добро, успех! Здравейте! В момента съм на тест драйв на C-класа, един прекрасен автомобил, който това си говорим с човек от Mercedes. Каза, че това е най-продаваният модел в момента в света. И не случайно, сами виждате, интериор е уникален. Самия вътрешен интериор е спечелил награда за дизайн, току-що научихме. Самата кола е луксозна, добра, возилът е наистина возия Mercedes. Това е автомобил, който би могъл да бъде мечта на 80% от населението на планета. На 90%. Да не кажем на 90%. Добрата част е, че ние имаме вариант, по който всеки един би могъл да притежава такъв автомобил, би могъл да се наслади на удоволствието от шофирането и то на чисто нов такъв автомобил, защото такава кола да се вземе чисто нова, много знаете, е доста трудно, много малко хора могат да си го позволят на фона на болшинството. Ние даваме модел болшинството да може да се докосне до тези екстри, до това, което е една емоция, до този лайфстайл, точно така, това е всъщност белег за лайфстайл. Така че, приятели, работете, има начин как да го направим, това е възможно да се направи естествено не бързо, но може за година, година и половина, може да отнеме, но не повече от 2 години човек би могъл да се здобие с такъв прекрасен автомобил и от тук нататък да бъде обречен всъщност да кара постоянно чисто нови Мерцедеси, естествено и доходът му да се увеличава. Така че дързайте, бъдете с нас, успехи!